Повечето хора сравняват татуировките си по цена и си мислят, че плащат за рисунка върху кожата. Обаче от опита ни ние сме видяли, че ефтината татуировка излиза скъпо, поради ниското качество на изпълнение и нуждата от последваща допълнителна обработка, която най-често завършва след месеци екстра татуиране, лазер или разочарование. Когато работим в Ink Emperor Studio, нищо не е случайно. Използваме стерилни материали и подготовка, която при нерегламентирани татуисти не съществува. Повече време, повече внимание, по-висока хигиена, по-добър татуист за вас. Това не е разход. Това е гаранция, че мастилото ти ще изглежда добре не само на първия ден, а и след години. Качествената татуировка се прави бавно, с дигитален дизайн, който се създава персонално за теб и се налага върху кожата ти преди да започнеш, за да знаеш точно как ще стои. Разликата в цената не е в мастилото. Разликата е в това дали ще обикнеш татуировката си моментално или ще съжаляваш за нея. Ако искаш да видиш как изглежда качеството отблизо, може да се запазиш безплатна консултация през линка в описанието. Ще ти покажем целият процес от А до Я и ще разбереш какво получаваш преди въобще изобщо да започнем с татуирането.